рязко. 3, браво, 4, бум, 5, 2. Казвам се Любен Николов. В момента с Диди, жена ми, заехме се с задачата да организираме семейните срещи на Бог. Като нашата цел е да се съберем хора, които искат да се развиват, хора, които имат предприемачески дух. За мен много по-важно е средата, която се създава и взаимното доверие. Не мога да повярвам, че се изгражда такава общност с толкова висока морално-ценностна система. Как се казваш? Брат. С този се запознах тук. Този ми е отскоро приятел. Преди няколко часа. Не, от село Ветрено. А ти откъде си? От Севлево. Казвам се Диана Ганева и съм курсист в българска образователна кибернетика. За сега семейството ни се състои от 3 члена, аз, съпругът ми и дъщеря ни, като вече сме в очакване на четвъртия. През януари месец се записахме в 3 курса, вече сме записани дори и в четвърти, като тези курсове всъщност ни дават необходимата информация, за да правим стъпка по стъпка крачки към това да променим нашия живот. Нашата мечта е да живеем на село, да бъдем пчелари и да произвеждаме чист пчелен мед. Присъстваме на семейна екскурзия на Бог за 3-ти път, като всеки следващ е по-хубав и по-хубав. Нашите срещи протичат не само с образователен характер, чисто социално те са много полезни за нас като родители, така и за децата ни. Казвам се Валерий Анастасов, консултант съм в българска образователна кибернетика. Тук съм заедно с моето семейство и с тъщата ми. Аз много ще обичам за това, спомням навсякъде сте. Споделя откъде дойде тази идея за семейните екскурзии. Първо, защото моята съпруга от доста време иска да ходим на екскурзии от време на време семейно, а пък то не е чак толкова лесно да се организира цялата работа. Тоест по някакъв начин иска да си реши някакъв личен проблем. И мисля, че се получава много добре, защото като ходим така с група е много по-практично. И второ, защото аз много години преподавам предприемачество и всъщност много ясно го виждам как хората, които нямат устойчиви семейства, много трудно стават предприемачи. Дай, чакай, Хуби да слезе. Стартирахме ли? Чакай, бе, ти не влизаш! Не. И когато разбрахме, че има такива организирани екскурзии, които са насочени и към децата и не ги приемат като товар, поредния куфар, който трябва да пренесем от едно място до друго, и че някой е помислил и за тях, на нас много ни хареса. Здравейте, аз се казвам Цветомир Цонев, горд баща съм на 3 деца. Аз съм Никола Ставрев и съм за втори път на семейните срещи на Бог. Разцветали ягоди и груши, папали тумана на Григорий. По аромата най-лесно се познава маточината. Като откъснеш, виж как мирише между лимон и мента. Някъде и казват лимоника. Ще го обяваме, ще забиваме пирони и ще спорим. Без дръжката. Е, това е момичето, да, бавно, концентрирано, ама отлично. Български обичаи, традиции, които сме ги спазвали, за да запазим паметта наша българска. И в тези обичаи са заключени много интересни магии. Айде, стига толкова. Я сега бъркайте да видим. Мале! Гледай сега. Когато една жена обича един мъж, тя изпитва отговорност да му помогне да успее и се опитва да му помогне да се справи в живота по-добре. Огънят наистина е една голяма магия
на времето тук само преди няколко десетилетия точно така са се събирали, точно така са палили огън и точно така са се разказвали историите.